На Skyblock. А, не, на Skype. На Skype блок не искам. Не искам на Skype блок. Море да е там. Толкова ли го заребято? Там да пъв. Къде има минигеймс? Чакай. О, харе някъде друга да мога. Здрасти, Ицо. Аре на кит пивпито. Защото Дълго е там. Димитър, искаш ли някъде другаде? къде другаде бе? Ох, пламени. Искаш ли някъде другаде? Къде? В кой сервер? Ми в този сервер обаче на нещо друго. Добре, аре. То почти нищо готино няма. Искате ли в един Wildcraft на Quake? О, знам го. Знам го. И там съм спечелил една игра. Аз много повече. Не бе, на дед помниш ли, че взех един кил и спечелих? Да, искаш ли на Quake там? О, да. Искате ли Quake в Wildcraft? Аре, аз излизам тук и влизам в Warcraft. Аз съм на пивпито. Аз влизам в Wildcraft да подсъкам. Да видя дали някой се... Get down the puff! Охтос е. Аз още първата си игра спечелих. О, Ицо, чакам това. На Quake. Да. Спавна на Quake. Get down the puff. Крушка, здрасти, татко. Здрасти. Значи идваш ли на Quake? О, здрасти, Ицо. Аре. Аре, в онова пак. Чакай, може ли аз да избера? Окей. Виж, има едно S1 Forgotten. Едно S1 Forgotten, видя ли? Здрасти. Бам! Ух, Убиваме ли са? да. Бати. Слабак майна. Седи пред мен и не ме цели, аз го оцелих. О, любимото ми. Не! Ти тук спечели. Какво? Ти Аз? тук спечели, да. О, ес. Не съм. Не, на първата си игра тук спечели. Не помниш ли, че тук ти беше първата игра? О, да. И го запомних сега. Няма да губа. Май. Да. Това означава, че това е покълната. Абе, бати. Get down the puff! Че си оказвам. Джампъл. Get down the puff! Миналата игра обаче бях много добър, когато играхме. Въй! Какъв е той, бе? О, аз се го убих, да. Супер. Какъв грозен лак. Да! Те ми идват от всяка страна. Той на мен, един пред мен, ате. Аре, Get down the puff! о, как го убих. Аре, бе. О, ой, там. Умри. О, ес, за малко. Ой. О, какъв е той? Аз къде съм? Да мами. О, thank you. Подреждам си пакет. Не е столетната, бе. Пакетчета си подреждам за утре. Аре, тук става доста готино. И то да как се купуват тези диамантени неща? Тук това спечелиш тук. Аз мисля, че си в туалетната, ма... И на шоудия туалетната, това е миша. Правих си пакетчета. Кой съм аз? На шанта. Ти играеш ли за да? Да, Имаш игра. 5 кила. 100 лак. Миналия път не ми лагаше му сега нещо. Аз сега нямам лак. О, на мен ми лагва само когато са, в смисъл, някой ми спами. Get down the puff! На мен знаеш как ми лага, като някой ми спами. Тука колко влезнаха, бе? Те са 30. И... те са 100 наведнъж. Те ми идват на мен 30 наведнъж.
Да. И то така не е готово. Айде, ела си ги напиши, че ще ги скрият. Ох, ела тук е. Get down the booth! Какво викаш? Тук сме 1000. Бум! Бум! И то ти ме ли? Аз теб не съм те виждал, освен в началото. Май ти ме уби. Ух, аз пък на къде отивам? Не, всъщност на правилното място отивам. Видях един... Ето тук е! Ето тук! Ето тук, моля ти са! Тук са 1000! И как ме уби мазното с... Мазното убива. Умри... О, yes. Ара! Не, много ще рейчквитвам. Как ме уби, бе? Ой. О, здрасти, Ицо. Умирай. Кой победи, бе? Баче, кой победи толкова бързо аз? Ицо, ай пак някъде тук. Ай пак на същата арена. Димитър, тук си. Ицо. Ай Да. пак. Ай на Апекс. Добре. Влезнах. Здрасти, виж. Аз бях до теб, бе. Ай да ходим двамата. Ти им ли ще бъдем? Не. Окей, както искаш. Бати как му уби. Бум! И казах бум. Бъл. Лошо гона. Даш ти да фларк, който мрази. Който ме уби. Който ме опи. Как ме уби, бе? Тона на мишката не ми работи. Левия, десния. Не, често си казвам. Пири болите. Цъкам го 5 пъти и чак тогава работи. О, тук се става меле. Казвам Само меле. къде? Меле ти казвам, голямо меле. Get down the booth! Елате тук е. Ох, убил го то. Анти ли го уби? О, как не можах да го убия? Това. Yes. О, порки! Get down the booth! Ицо, ти мен ли? Защото не ме убиваш. Аз тук убивам. Какъв е този? Как се? Ау! Ух, как мина през мен? Мотор. Ох, убих го. Ой, Ицо, как те убиха? По-скоро аз убих някой. Get down the booth! Ой, Ицо. Кой ме уби? О, тук става голям меле. No killing me. Не ме килна. Знам. Аз казах no killing me, да не ме килиш.
Ицо, няма да ти дам. Няма да ти дам да спечелиш. Аре, молата! Ей, сега ще гърма като... Не знам като... Аре, бе! Ха-ха-ха. Добре, че не ти дадах да спечелим. Да спечелиш. Аз на кое място съм? И браво, пляскате, аз съм 12 кила. Аз 20. Видя ли, аз не ти дадах да спечелиш, защото такива имах май. Само един път. Аре, пак на същото. Чакай, я искам да видя нещо. Оле, дай да играем, че ми остава още 3 парички ми остават. Ицо, как се проверяват за пари аз пък? 35 имам аз, какво може да си купа с 35? Ицо, какво може да си купа с 35? Колко пари имаш? На мен ми трябва само 303 парички. Що ти колко имаш? Ами имам 797. Тук има ли хълга? Ще ми дадеш ли 300 такова стотинки? Да, аз имам 35. Значи напиши Pay flag. С донча play. Как? Где че? Play? Е така, Pay flag 3. Окей. Как се пише? Ф...